Сега предлагам да отидем и към живата връзка, където е Марина Малашева, за да видим какво се случва с новата наредба, която постановява, че всички кучета трябва да имат чип. Нашия екип е там заедно с столичния инспекторат. Марина, здравей! Добро утро от Южния парк. Заедно сме с един от мобилните екипи, които днес започва масови проверки на стопаните на кучета. Инспекторите ще проверяват това дали всъщност собствениците са поставили задължителните електронни чипове на своите домашни любимци. Това е доктор Тихомир Пърлев от столичния инспекторат и Таня Асенова от столичния инспекторат. Всъщност собствениците имаха на разположение 6 месеца, за да поставят задължителните електронни чипове. Дали повечето от тях са го направили или те първо ще се втурват да поставят задължителната маркировка? Наредбата на Столичен общински съвет даде гратисен период на собствениците на домашни кучета да поставят микрочип на всяко едно куче домашен любимец. Нашите проверки, които бяха от миналата година и продължават и през 2012 година, показват, че доста от собствениците на домашни кучета са чипирали своите кучета и изпълняват задълженията, които са им по наредбата. С каква цел се въвежда поставянето на такива чипове? Една от мерките за намаляване популацията на безстопанствените кучета на територията на Столична община е именно регистрацията на домашните кучета. По този начин Столична община ще създаде един регистър, в който ще има данните за собственика на всяко едно куче, адреса на който се отглежда, както и допълнителните изисквания, които са по наредбата, ще бъдат вкарани в този регистър и когато едно куче е изоставено или изгубено, четейки инспектора с четящото устройство, неговия микрочип, ще получаваме всичката тази информация. Как обаче стои въпросът с бездомните кучета? По информация, която разполагам от общинското предприятие ОП Екоравновесие, започва чипирането и на безстопанствените кучета по заповед на кмета на Столична община. Доктор Пърлев, поставянето на такъв чип се извършва от ветеринарен лекар. То струва между 30 и 50 лева. Безболезнена ли е тази? Самата манипулация е напълно безболезнена за домашния любимец. Поставя се подкожно, един вид като подкожна инжекция, както е ваксината, примерно. Като колегите в ветеринарните амбулатории и кабинети попълват една бланка, в която се нанасят данните за домашния любимец, адресна регистрация, съответно електронната информация за собственика на домашния любимец. Манипулацията е безболезнена. Значи няма причина да се притесняват стопаните за причиняване на болка на животното. Само от тяхна полза може да бъде това нещо, за изгубване, евентуално и съответно при изоставяне на домашния любимец да могат да се вземат някакви санкции и мерки срещу нарушител. Това е един вид лична карта, електронна лична карта на кучето. Това е една от ползите. Освен в парковете и градините, къде другаде ще има проверки? Проверки ще има в междублоковите пространства, във всички локални градини в 24-те района на Столична община, които ще се извършват от екипите на Столичен инспекторат в присъствието на полицаи от общинска полиция. Какви глоби са предвидени обаче? Глобата по наредбата за това, че собственика не е поставил чип на своето куче, е 50 лева и му се дава предписание в едноседмичен срок той да направи чипиране и да го декларира в съответната районна данъчна служба. При повторно нарушение обаче предвидени ли са санкции? При повторно нарушение се налага акт. Също така, ако собственика откаже на място да заплати глобата, да му се състави акт и тогава наказателното постановление, което ще се издаде от кмета на Столична община, е в размер до 200 лева. Очаквате ли масираните проверки да доведат до положителен резултат и много собственици на кучета да поставят чипа, който все още не са поставили? И какво бихте ги посъветвали? Бихме ги посъветвали да изпълнят изискванията на наредбата и да регистрират домашните кучета. По този начин ще доведем до ще се доведе до намаляване на една част от безстопанствените кучета, които хората понякога изхвърлят през предимно летния сезон. Ще ги посъветваме да действат така, както го изисква закона.
Благодаря ви много за това. Да. И също да не разчитат, че екипите нямат четящи устройства. Да, можем вече да го покажем. сме снабдени. Да покажем всъщност и тъй четеца. като четеца, ето това е четеца, който Ставя се на 5 см до домашния любимец и се разчита като баркод четец един вид, номера на микрочип. Сравнява се с номера в паспорта на ветеринаро-медицинския паспорт на кучето, който е поставен от ветеринарния му лекар, извършил манипулация. Благодаря ви много за този разговор. Колеги, това от нас. Благодаря ти, Марина Малашева. Добре инструктирани, добре оборудвани са инспекторите. Аз поздравявам колегите от Столичния инспекторат и нека само да напомня, тъй като вие зададахте въпроса дали ще се доближим до европейска столица. Начина е наистина всички да осъзнаваме, че това зависи от всеки един от нас. Колегите подчертаха ясно, че за да решим може би най-тежкият проблем в София с бездомните кучета, е много важно да имаме точен регистър и дисциплина при собствениците на домашните кучета. Аз вярвам и съм сигурна, че те са дисциплинирани хора по принцип и за това започват днес проверките, като разбира се първите ще бъдат с напомнителен характер, след което безспорно ще доведат и до санкции, но и миналата година проверките показват, че като цяло собствениците са дисциплинирани. Нека да кажа обаче, че ние имаме специални усилия за стимулиране, тъй като това е много важен процес. Така че да припомня, че собственици, които кастрират домашните си кучета, не заплащат данък, освободени са от данък куче, а ако само го чипират, в първата година също са освободени от данък куче. Така че това са и финансови стимули, които надявам се ще доведат до по-сериозната дисциплина в отглеждането на домашните любимци. Има обаче един коментар, който сега виждам, и това е, че ако случайно се загуби домашен любимец, къде точно да се съобщи? И обратната ситуация, при загубен или изхвърлен домашен любимец, как ще си открием собственик? Тоест има ли телефон на Колегата показа четеца. Има четец, да. Общинското предприятие Екоравновесие разполага с телефон и сайт. Хората могат да се обаждат по всички въпроси, които засягат кучетата, както разбира се и на телефона на инспектората, който им е по-лесен. В близко бъдеще свързваме и телефон 112 с нашите телефони. Дори с телефон 112. Така че да можем да приемаме всички обаждания на гражданите и да ги координираме по-добре. По този начин ще можем по-лесно да помогнем и на собствениците. А от кога ще влезе в сила това, че може да се обаждаме и на телефон 112 за изгубено куче? Работим по този въпрос в следващите месеци. Специално ще го оповестим, за да се знае, че по всички въпроси можем да използваме и този телефон. Друго, което тук се споменава във Фейсбук, друг проблем, какво се случва с обещаните паркове за кучета? Някои от тях са изградени. Ние, колегите бяха в един от реконструираните паркове, където има специални алеи. В някои от районите, например в район Сердика, аз съм била на такава площадка, която е специализирана за разходка на кучета. Там има и специални съоръжения за игра на кучета и е отделена от детските площадки, така че всеки от районните кметове работи по този въпрос и в следващите години смятам, че вече във всички райони ще има такава възможност. Както и вие вече казахте, че по-големият проблем всъщност не са домашните, колкото уличните кучета. И тук един наш зрител казва, че е добре да погледнете опита в Бургас, защото там много рядко вече са срещали улични кучета. Работим с колегите от всички общини, особено с Бургас и черпим опит едни от други. Така че при всички случаи полагаме максимални усилия. Тази година наистина за мен ще бъде, може би, най-приоритетната тема, като резултата едва ли ще го видим още тази година, защото това е процес, но за да можем да видим в следващите 2-3 години видим резултат, тази година ще положим максимални усилия именно по контрола върху кастрирането на бездомните кучета, както и върху контрола върху домашните кучета. Ветеринарите също имат мнение по въпроса и аз ви предлагам сега да го чуем, то е отправено към вас. Диана Радева се срещна с един такъв ветеринар, за да потърси решението на проблемите с бездомните кучета според тях. Това ще се реши от вашата позиция, проблема с бездомните кучета в София? Проблема ще се реши тогава, когато всички домашни бъдат по този начин регистрирани и чипирани и бъдат наложени санкции на тези, които са недобросъвестни. Тоест, вземат едно кученце, което
де-факто не могат да отглеждат, нямат условията, нарадват се за 1-2 месеца и след това отива на улицата. Това кученце след това става бездомно. И по този начин правим една популация от бездомни кучета, които стават неконтролируеми. С поставянето на чиповете и проследяване на стопаните и кастрирането, което да бъде задължително и да бъде вкарано в закон за всички кучета, които няма да бъдат ползвани с развъдна дейност, мисля, че нещата много бързо ще бъдат сложени в както трябва да бъдат. Може би от тях така може да Ние работим с ветеринарите и моите колеги провеждат редовни срещи, тъй като искаме да засилим възможностите за кастрация, както на бездомните, така също и на домашните кучета, които желаят. Така че водим преговори и предвиждаме да използваме всички ветеринарни лекари в София, които желаят да правят също така кастрациите с материали, които Столичната община и Екоравновесие им предоставят. Само да кажа и за собствениците, които желаят да направят безплатна кастрация на домашния си любимец, могат да се обърнат към Екоравновесие, да използват приютите и кастрационните центрове в Сеславци, в Горни Богров, както и в Студентски град кастрационния център, където могат безплатно да направят тази кастрация. Почти не ни остана време, но все пак искам да засегнем и темата за синята зона, защото ни писаха и на нашия имейл разширението на синята зона, така хората не реагират особено, не са доволни от това, което се случи, че още няколко улици станаха с синя зона в центъра на столицата. И ето въпросът е защо изобщо нужно да има такава синя зона само в някои части на града. Не е ли дискриминация това за хората, които живеят в центъра? Вие знаете, че една от наредбите, която бяхме внесли за приемане още в предишния мандат и която сега отново внасяме, надявам се да бъде приета скоро, това е именно наредбата за въвеждането на различните зони за паркиране в целия град, като разбира се това не означава навсякъде платено паркиране, но означава подреждане на паркирането. Така че в тази посока работим. Иначе защо е необходима? Първо, защото по този начин все пак има места. Ние помним времето, когато нямаше синя зона и когато беше изключено да намериш място за паркиране в центъра. Нека да кажа нещо ясно и категорично, че нашата амбиция е с подобряване на градския транспорт, пускането на метрото, построяването на паркингите, ние да ограничим влизането в централната градска част с автомобили. Когато бъдат построени тези паркинги, означава ли, че синята зона ще изчезне? По-скоро трябва да се затрудни влизането в центъра, не да се облегчи с автомобили, когато построим паркингите. Това ще стане съвсем скоро. Аз вече ви казах, че още май месец откриваме големия паркинг на Цариградско шосе, а след това с пускането на втория лъч се откриват и останалите буферни паркинги. Тогава вече амбицията ни ще бъде наистина да намалим влизането с автомобили. Изграждаме в момента и продължаваме изграждането на велоалеи, пешеходната зона на булевард Витоша, част от която ще бъде готова още тази година. Всичко това е в посока стимулиране намаляването на автомобили в центъра на града. Пожелавам ви една успешна и безпроблемна 2012 година.